Грандиозен обир. 1 000 000 лева и много злато скрити в камината на Ямболски дом. Крадец обаче успял да ги открие и открадне в края на миналата година. А днес има задържан като заподозрян за кражбата. Къде са парите и откъде са парите? Започваме. Пети блок на АЕЦ „Козлодуй“ е спрял работа тази нощ. Задействала се аварийната му защита. Няма изтичане на радиация. Това, в което искам да ви уведомя, да ви уверя, че както за гражданите, така и за енергийната система няма абсолютно никаква опасност. Прогноза за 2 милиона вакцинирани до края на годината у нас. Сериозно безпокойство в Евросъюза заради новия щам. Как ще се пътува? Какво решиха евролидерите? Маратон Кименте за 700 000 лева успя да продаде предприемчива фамилия от пловдивския квартал Столипиново. От днес е в ареста. С този ключ борави лицето, което държи склада, което е нужно да се изкара стока. И когато се заключи, както виждате сами, не може да се проникне до задното помещение. Как са изпрани парите? Каква е била схемата? Започва по света и у нас. Аз съм Аделина Радева. Добър вечер, аз съм Спас Кьосеф. Около 2 милиона българи ще бъдат имунизирани с ваксина срещу COVID-19 до края на годината, според плановете на здравното ни министерство. А преди дни, припомням, стана ясно, че масовата вакцинация на всички желаещи може да започне през април. Здравният министър беше изслушан по време на парламентарния контрол днес. Какво беше питан и какво отговори сега от Вера Александрова? Добър вечер. В парламента министърът на здравеопазването Костадин Ангелов отговори на много въпроси на депутатите, свързани с мерките срещу коронавируса. Увери, че до края на годината ще има достатъчно ваксини за всички желаещи. Обясни също, че е в ход подготовката на центровете за масово вакциниране на хората. Още по темата вижте в репортажа. До края на годината България ще има достатъчно количество ваксини, заяви от парламентарната трибуна здравният министър. България от фирма Pfizer ще получи количество ваксини, които са приблизително 3,9 милиона дози. С тях приблизително ще бъдат вакцинирани 2 милиона български граждани. Министър Ангелов обяви, че в момента се подготвя и общата имунизация на населението. Изпратени са писма до всички общопрактикуващи лекари, които от пациентската си листа трябва да посочат кои са необходимите количества ваксини за тях, съобразно желаещи да бъдат вакцинирани български граждани от пациентските им листи, които не са попаднали в първите фази на вакцинацията съобразно националния вакцинационен план. Ще бъде изработена и карта, на която ще са отбелязани всички пунктове, в които желаещите ще могат да се вакцинират срещу коронавируса. Цялата информация ще бъде качена на сайта на министерството. Много скоро, съвместно с Google, ще бъдат представени на карта на територията на България, ще бъдат видими за всички български граждани. В момента събираме цялата информация, която да бъде качена на сайта на министерството, за да бъде достъпна до всички български граждани. Ако има нужда от още ваксини срещу COVID-19, Здравното министерство ще потърси производители и извън Евросъюза, стига да имат нужните сертификати. Така министърът отговори на въпрос, възможно ли е като Унгария страната ни да купи и от ваксината на Русия. Министерството на здравеопазването няма да се поколебае да предложи закупуването на ваксина и от производител извън Европейския съюз, чието документи са оценени по същата процедура като безопасни и ефикасни от Европейската агенция по лекарствата и са одобрени за употреба от Европейската комисия. А главният държавен здравен инспектор Ангел Кунчев съобщи пред журналисти, че в Евросъюза вече се водят разговори за документите, които ще се издават на хората, преболедували вече COVID-19 и са с необходимия имунитет. Целта е този документ, освен на хартия, да влезе в информационната система и чрез QR-код да е доказателство пред властите от различните държави. Ако е само национална задача, много бързо може да стане, но идеята е всички тия документи да са общо европейски, за да вършат работа навсякъде.
Кунчев не се ангажира със срок, кога може да стане това. Какво смятат в Европа и ще трябват ли още мерки на централно ниво заради новия щам? Лидерите на Евросъюза заседаваха снощи и се стигна до следното. Границите на Съюза остават отворени, но трябва сериозно да бъдат ограничени несъществените пътувания, за да се избегне пренасенето на новия вариант на COVID-19. И още нещо. Държавите членки трябва да ускорят процеса на вакциниране. А така обсъжданите сертификати за всеки вакцинирал се остават само за медицински цели. За сега. Още за решенията на евролидерите от кореспондента ни в Брюксел сега, Десислава Апостолова. Повече от 4 часа заседаваха с нощи европейските лидери. Бързото разпространение на новия вариант на COVID-19 в Европейския съюз буди сериозни тревоги. Около доставките на ваксините, около процеса на вакциниране все още има много открити въпроси. За сега европейски граници няма да се затварят, но ограничения ще се налагат. Какво решиха европейските лидери, вижте още в материала. Повечето европейски лидери са недоволни от забавянето на доставките на ваксините и призоваха производителите да спазват сроковете. От държавите се иска да ускорят процеса на вакциниране. В момента разликите между отделните страни са големи. Премиерът Бойко Борисов смята, че в България вакцинационният план се осъществява по най-разумния, балансиран и правилен начин. Какво се иска от нас? А то е до март 2021 година държавите членки да определят цели за вакциниране на минимум 80% ангелов от здравните специалисти и социалните работници, както и на хората над 80 години до края на лятото. 70% от възрастното население. Това са като задачи, които трябва да се опитаме да изпълним. Европейските лидери одобряват създаването на сертификат за вакциниране, но за сега той няма да се използва като паспорт за пътуване. Обсъдихме въпроса за сертификатите за вакциниране и смятаме, че трябва да постигнем съгласие за общи елементи в сертификатите, които да се използват за медицински цели. На по-късен етап ще видим дали и при какви други обстоятелства могат да се използват тези сертификати. Европейската комисия предлага въвеждането на нова тъмно-червена зона за най-рисковите региони. Имаме увеличаване на инфекциите в Европа. Разпространяват се и новите варианти на вируса. За да можем да идентифицираме високорисковите зони, трябва да усъвършенстваме нашите карти с цветове. Затова предлагаме нова категория от тъмно-червени зони, което показва, че в тези зони присъствието на вируса е много високо. За сега няма да се затварят външните и вътрешните граници в Европейския съюз, но някои държави заявиха, че сериозно ще ограничат пътуванията и ще изискват отрицателни тестове по границите. На този фон училищата у нас се готвят отново за присъствено обучение на учениците от 5 до 12 клас и въпросът за вакцинацията на учителите става още по-важен. Точно за това днес главният държавен здравен инспектор доцент Ангел Кунчев представи ефектите и характеристиките на ваксините срещу COVID пред персонала на училището в ямболското село Бояджик. Причината за това е, че там нито един от служителите не е изявил желание да се вакцинира. Пред колебаещите се Кунчев още веднъж подчерта, че имунизацията остава доброволна, но призовава всеки да поеме отговорност в битката, пред която сме изправени. Учителите получиха подробна информация за всички ваксини и отговори на различни въпроси, но и след срещата няма категорична промяна в намерението на участниците да се имунизират. Вероятно процесът по вземане на решение ще е дълъг. Мотивите на всеки са различни. Изпитвам някакъв страх, нали, на този етап. Ако, нали, по-нататък почне масово вече всички, нали, да се вакцинират, може. Тщателно няма да се вакцинирам, имам много заболявания. Аз поне съм убедена, че трябва да се направят ваксини, но съобразявайки се здравословното си състояние, мисля да поизчакам малко и тогава наистина ще се вакцинирам. Предстои един дълъг процес на вакцинация, така че те може би ще се включат на по-късен етап. Едни са преболедували, други имат заболявания, които на този етап ги притеснява да се сложат ваксини, а трети просто са в момент на изчакване. В разговор с работещите в училищата от Ямболско, главният държавен здравен инспектор Ангел Кунчев беше категоричен, че вакцинирането срещу COVID няма да стане задължително. Той обаче подчерта за пореден път, че целият свят е във война.
Решенията трябва да се ги взима всеки. Въпросът е решението да е обосновано на факти, на доказателства, а не на интернет. Виждам, че има още много поле за информиране на населението по всички въпроси, които, включително и по въпроси на всеки един отделен човек, свързан с здравословното му състояние. Според Кунчев, в училищата в страната процентът на изразилите желание да се вакцинират не е малък. Данните на Образователното министерство показват, че в някои райони има училища с 50-60% заявено желание. Колегите задаваха изключително концентрирани въпроси, които е нормално всеки от нас си задава и вие също си задавате същите въпроси. Нужно е да има отговор, нужно е да има информация. Следващата седмица започва изследването на служителите в учебните заведения в Ямболска област с антигенни тестове. А на тема антигенни тестове, учителите са отзивчиви. Според официалната статистика, между 40 и 50% от учителите в страната са склонни да си направят такъв тест, съобщиха днес от ресорното министерство след запитване на Посвети у нас. Най-голям е процентът в Силистра и Благоевград, съответно 82 и 69%, а най-нисък в Русе и Ловеч, около 30%. Още по темата очаквайте тази вечер и в Панорама ще гостува членът на националния щаб професор Тодор Кантарджиев. Сега към мерките, с които държавата подпомага пострадалите бизнеси от пандемията. До момента около 1 милион души са получили помощ от държавата по различните мерки, съобщи и социалният министър Деница Цачева в парламента. От Националната агенция по приходите пък обявиха, че от утре започват да разплащат директната помощ за пострадали от затварянето бизнес, която възлиза на около 30 милиона лева. Въпреки огромния ресурс, който държавата заделя обаче, пострадали твърдят, че помощта не стига до тях. Защо? Отговори потърси Николай Минков. Много оплакване за забавяне на плащанията по мерките за преодоляване на последиците от COVID-19 през последния месец. В тази връзка социалният министър Деница Сачева обясни в Народното събрание, че това се дължи на допуснатите грешки в документите, което бави тяхната обработка. В същото време декларациите, подадени в бюрата по труда, нахвърлят капацитета на социалните служби, които ще работят с удължено работно време, за да може до края на месец януари всички средства по мерките за защита на заетостта да бъдат изплатени и парите да стигнат до хората. От следващата седмица Националната агенция за приходите ще изплати близо 30 милиона лева като компенсация върху оборотите на затворените при втория локдаун хотели, фитнеси и ресторанти, както и на магазините в моловете. Вижте подробностите. Нешка Милева, управител на корейския ресторант, разказва, че от началото на пандемията оборотът е спаднал с 70%. Пропуснала е да се възползва от първите мерки през пролетта. Обявени бяха няколко програми, за които, за съжаление, ние не успяхме да кандидатстваме, тъй като имахме задължения към държавата. Сега очаква подкрепа по мярката през НАП за компенсиране на оборотите. Кандидатствахме в една програма, която е за 10% от 3-месечен оборот, за която все още не чакаме одобрение. Надявам се всичко да е наред. От НАП увериха, че са приключили с обработката на заявленията за подкрепа с оборотен капитал. По тази схема ресторанти, фитнеси и хотели ще получат като компенсация 20% от оборота за месеците на локдауна, а хотелите 10%. По програмата за подкрепа с оборотен капитал кандидатстваха над 8100 компании. Срока изтече тази седмица, а които са поискали подкрепа за около 115 милиона лева. А днес ще обявим кръга на всички онези компании, които са преминали през така наречената автоматична проверка и които ще получат плащанията си. От Българската ритейл асоциация обаче се оплакват, че моловете и магазините на световните брандове у нас не могат да се възползват от обявената мярка за подпомагане на търговските центрове. Предварително ние сме дисквалифицирани от нея, не можем да кандидатстваме, защото е направена за малките и средни предприятия. По-голямата част от големите търговски центрове се водят големи предприятия, защото са част от големи, по-големи холдингови структури. И реално това, което е обявено, че е помощ за моловете, ние дори не можем да кандидатстваме по нея. След като участва в парламентарния контрол, социалният министър Деница Сачева отговори на критиките, че е имало забавени плащания по програмата за Пазиме. Подадени са 8194 заявления за компенсиране на 42960 работници и служители. Към вчерашна дата, в края на работния ден, са изплатени 4 милиона и половина лева за 16 000 работници. Имаше известно забавене в изплащането на тези 24 лева поради огромния обем от работа.
Над 2 милиарда лева е изплатила държавата подкрепа на бизнеса и за защита на заетостта по различни мерки от началото на пандемията до сега. Обема от работа, който се върши в момента както в Агенция социално подпомагане, така и в Агенцията по заетостта, наистина е огромен и сме успели да достигнем до почти кумулативно, вероятно около 1 милион души. От Социалното министерство увериха, че до края на месеца бюрата по труда ще работят допълнително, за да бъдат изплатени всички компенсации за декември на работниците от затворените бизнеси. Парламентът прие на първо четене възможността на карантинираните и хората в болници да могат да упражнят правото си на вод чрез мобилни урни. БСП обаче не подкрепи предложението на ГЕРБ и Обединените патриоти. Обвиниха управляващите, че внасят хаос и вменяват несвойствени функции на Централната избирателна комисия. На първо четене дебатът се разрази около това, защо управляващите предлагат подвижните урни за карантинирани да са в закона за извънредното положение, а не в изборния кодекс. Вие знаете ли, наясно ли сте, че законът за извънредно положение ще бъде в действие на 4 април към датата на изборите? Защото ако го знаете, следва да го заявите съвсем ясно, че това извънредно положение няма да бъде отменено. Изборите ще се провеждат в условия на пандемия, отвърнаха от ГЕРБ и попитаха БСП, като са внесли промени в изборния кодекс, какво предлагат, за да получат всички равна възможност да гласуват. Но там не видях как решават въпроса с гласуването на карантинираните. Или може би БСП лъже обществото, че иска висока избирателна активност, а в същия момент иска да ограничи хората, които са под карантина, да гласуват. Защото кажете какви са вашите предложения. БСП обвиниха управляващите, че вменяват на ЦИК несвойствени задачи. От ГЕРБ контрираха, че това са спекулации. ЦИК не е медицински здравен орган. ЦИК не може да издава медицински протокол, както тук се казва, за спазване на противоепидемичните мерки. Медицинският протокол ще бъде даден от компетентните здравни органи. Но Централната избирателна комисия е органа, който се занимава с цялостната организация на изборния процес, уважаеми народни представители. От ДПС призоваха за диалог при изготвянето на промените за правилата за гласуване на карантинирани. Предлагам в дух на диалог да прецизираме текстовете, всеки да се направи предложенията и да се съобразим с становището на Централната избирателна комисия. Поправките в закона ще влязат за второ четене в комисия още следващата седмица. Продължаваме с интересни данни. Малко над половината българи смятат, че правителството не се справя с коронакризата. Това показва социологическо проучване на Gallup International, което обхваща 47 държави. 32% от запитаните в края на миналата година смятат, че правителството у нас се справя добре с пандемията. През април и юни мнозинството от близо 3/4 са одобрявали действията на кабинета. Сега обаче този дял се е стопил до 1/3. 2/3 от българите приемат ограничението на пътуването между страните като приемлив метод за борба с коронавируса в момента. Макар че общественото мнение в страната ни е по-скоро близко до средното за света, българското общество е по-скоро от онези, които подкрепят с известна неохота тези ограничения. Пандемията не е повлияла негативно на цялостните нагласи на обществото ни по отношение на ваксините. Малко над 1/3 е делът на тези, които споделят, че след глобалната пандемия от коронавирус е по-вероятно да се ваксинират. Цялото проучване може да видите на сайта ни. Категорично. Британското правителство няма да отпусне по 500 паунда за всеки в Англия, който има положителен тест за коронавирус. Говорител на британския премиер направи това опровержение и уточнение след публикация на вестник Guardian, който се позовава на изтекъл документ. Според документа, кабинетът обмислял помощта, макар че тя би струвала 453 милиона паунда на седмица. Анкета показала, че само 17% от хората с симптоми се тестват поради опасения, че положителен резултат би ги оставил без работа. От Downing Street 10 посочиха, че вече се изплащат по 500 паунда на заразени хора с ниски доходи, които не могат да работят от вкъщи, но помощи за всички не се предвиждат. Пръщаме се у нас. Очаква се тази вечер да бъде пуснат пети блок на АЕЦ Козлодуй, който малко след полунощ, знаете, беше изключен от аварийната си защита. Електроенергийният системен оператор компенсира недостига на енергия с включване на допълнителни мощности. От Енергийното министерство увериха, че няма опасност за населението, авария няма и радиационният фон е в норма.
Час и 15 минути след полунощ аварийната защита на пети блок на АЕЦ Козлодуй се включва. Реакторът спира работа. Задействат се протоколите за сигурност. Причината е сработване на защита при рутинни действия. Какво означава рутинни действия? При ежедневната работа на колегите от АЕЦ Козлодуй. Сработила е по протокол. В момента колегите работят по отстраняване на съответно нещата, които са довели до това нещо. Незабавно е уведомен енергийният системен оператор. Веднага са предприети необходимите мерки за активиране на резервиращите мощности с цел компенсиране на отпадналата мощност. Бяха включени допълнителни мощности от всички работещи централи, от ВЕЦ, ТЕЦ, включително и от ТЕЦ Марица Исток 2 бяха активирани два блока. Към този момент всички български граждани трябва да бъдат спокойни, че няма проблеми с електрозахранващата система на Република България. Това, в което искам да ви уверя, че както за гражданите, така и за енергийната система няма абсолютно никаква опасност и радиационния фонд и баланса в системата са в необходимите рамки. От Министерството на енергетиката увериха, че няма завишение на радиационния фонд, който се движи в рамките на обичайното от 0,11 до 0,16 микросиверта. Назначена е проверка, в която участват освен енергийни експерти, но и представители на Агенцията за ядрено регулиране. Екоминистерството пък следи на място дали няма да се появи промяна на радиационния фон. Към един криминален сюжет сега. Близо 1 милион лева, виетнамски донги, бразилски реали и златни накити, скрити в камината на един ямболски дом, изчезнали оттам в края на миналата година. А днес хванали за подозрение за кражбата им. Той е в арест. 44 годишен е, криминално проявен. Къде са парите и какъв е произходът им преди да влязат в камината, провери Румяна Стефанова. Кражбата е извършена през октомври миналата година от дома на местен бизнесмен. Откраднати са 750 200 лева, 50 000 евро, 7 милиона виетнамски донги, 450 бразилски реала и златни накити. Парите са били скрити в дома на бизнесмена в тайник в камината. Първоначално са задържани 6 души от Бургас и Ямбол. За едното от лицата бяха установени безспорни данни за участието му в деянието. За това лице бе взета мярка за задържане 72 часа от прокурора, наблюдаващ делото. И в последствие вчера, защото госпожа Гранчарова, нали така, районният съд в Ямбол му наложи мярка за неотклонение за задържане под стража. При обиските обаче били открити едва 54 000 лева и златни накити. Дома на бизнесмена не бил разбит. Крадецът е успял да си отключи вратата с подправен ключ или шперц. При извършените процесуално следствени действия, претърсване и изземвания, са намерени големи парични суми, като към момента тече проверка по установяване на произхода и собствеността им. От прокуратурата не уточниха кой е потърпевшият бизнесмен. Арестуваният за кражбата е криминално проявен с множество присъди. Ако бъде признат за виновен за обира, може да получи до 15 години затвор. Сега следва още една криминална история. А в нея има тайни складове зад подвижни стени, пищен ритуален дом и маратонки за милиони. Семейство от Пловдивския квартал Столипиново печелило добре в продължение на 3 години, като продавало имитации на маркови спортни обувки през 4 различни сайта. Печалбата е била влагана в строителството на 2 сгради без всякакви документи. Става дума за поне 700 000 лева досега. В таен склад, маскиран зад стена на магазин за обувки, разследващите открили маратонки, имитация на световни марки на стойност над 600 000 лева. С този ключ борави лицето, което държи склада, когато е нужно да се изкара стока и когато се заключи, както виждате сами, не може да се проникне до задното помещение. Стоката е била продавана онлайн през 4 сайта, зад които стоят двама брати от Пловдивския квартал Столипиново. Дневният оборот в определени дни е стигал и до 20 000 лева. Нищо не е показвало, че в магазина кипяла мащабна търговия, разказват работещите в съседство. Специално съм виждала на момче, друг не съм виждала. Даже се очудих, като започнаха да изкарат голямо количество обувки. С една такава кола си идваш, момчето. Може би е тази също. Не, това, точно тази. От продажбите не са плащани никакви данъци, а печалбата е била изпирана в строителство, обясниха от прокуратурата. Изграден ритуален дом в град Пловдив, вследствие на изпирането на средствата от престъплението, от този вид търговия, като е построена и 4-етажна кооперация без каквито и да документи.
Луксозната сграда е построена точно до кварталното полицейско управление в Столипиново. Пишният ритуален дом пък е срещу училището и се рекламира в социалните мрежи. На посочения за контакти телефон ни обясниха, че можем да наймем залата за тържество. Колко? 2000. За деня, целия и вечерта? Да, обаче няма го тук собственика, трябва да се чуем другата седмица. А ти кой си сега, с кой говоря да знам? Айде, хубав ден, ти пожелавам, много питаш. До момента по случая са арестувани 10 души, сред които е и единият от братите организатори. Другият е обявен за общодържавно издирване. Пожар в Пловдивското кино «Космос». От пожарната са успели да го загасят бързо. Сигналът е подаден около 17 часа, а малко преди това в района е била забелязана група младежи, които са побегнали. След първоначалния оглед стана ясно, че са горели отпадъци вътре в сградата. Това не е първият пожар в киното. В понеделник ще бъде направен по-обстоен оглед, за да се установи има ли щети по конструкцията. Сградата е емблематична за Пловдив, но от години е изоставена. Имало е навлизане на външни лица в кинокосмос, които са внесли и определени запалителни материали, като са ги запалили. Пожарната незабавно се отзовала, погасена пожара. Това беше малкият дявол, но беше и също абсолютен знак, че през следващата година на всяка цена ние трябва да направим стъпки към това киното да бъде възстановено. Имаме прекрасен проект от 2019 година. Към Вашингтон. Новият американски президент предлага 5-годишно удължаване на действието на договора с Русия за ограничаване на стратегическите настъпателни оръжия, известен като Нов старт. Москва приветства предложението. Джо Байден продължава да отменя решения на Доналд Тръмп. Как се променят Съединените щати при новата президентска администрация? Вижте. Джо Байден продължава с рекордното подписване на укази и с острия завой от досегашната политика на Съединените щати. Той издаде 10 указа, свързани с мерките срещу COVID-19. Новият американски президент настоява за ускоряване на вакцинирането и тестването, задължително носене на маски във влаковете и автобусите и карантина за пристигащите в страната. Националният план включва всички усилия, като при военно време 400 000 американци вече починаха. Това е повече, отколкото са загинали по време на Втората световна война. Днешната програма на Байден включва и подписването на 2 указа за минималната надница и за гарантирана прехрана за бедните. Във външната политика, вероятно, подновяването на договора Нов старт ще е от първите успехи на новия президентски екип. Нов старт е основа за стратегическа стабилност между двете държави. Договорът изтича на 5 февруари. При управлението на Тръмп, Вашингтон условно прие удължаването му с 1 година. Но преговорите с Москва не стигнаха до край. Откакто не е президент, Тръмп се е отдал на голф във Флорида. Процедурата по импичмент срещу него може и да бъде отложена, поне до средата на февруари. Затова настояват републиканци в Сената, за да има достатъчно време за подготовка на защитата. Съдебна развръзка по случай с българска следа. 4 души получиха присъди от 13 до 27 години затвор за смъртта на 39-те мигранти във Великобритания през октомври 2019 година. 3 други бяха осъдени за съучастничество с по-малък срок. 2 главатари на групата, ирландец и румънец, получиха най-строгите наказания, съответно 20 и 27 години затвор. Трафикантите бяха превозили виетнамските бежанци от белгийското пристанище Зеебрюге с камион, регистриран в България. Хората бяха открити мъртви в хладилния камион в графство Есекс. Те бяха 31 мъже и 8 жени. Лондонски съдия обяви, че са починали по особено мъчителен начин, задушавайки се в контейнера. Случаят потресе света. Най-богатият човек на планетата, Илон Мъск, дава награда от 100 милиона долара за най-добра разработка на технология. С нея трябва да се улавят емисии на въглероден диоксид от атмосферата. За сега има много малък прогрес в получаването на подобна екотехнология. Въглеродният диоксид оказва влияние върху глобалното затопляне на Земята. Очаква се шефът на автомобилния гигант Тесла и на ракетната компания SpaceX да обяви следващата седмица какви са условията за участие в конкурса. Богатството на родения в Претория предприемач се изчислява на близо 202 милиарда долара.
У нас Просветното министерство съвремени част от учебните програми по математика, география, химия, физика и биология. Основната цел – да има повече часове за природните науки, да отпаднат нужни занимания и да има повече време за упражнения на учениците. Промените влизат в сила от следващата учебна година за петокласниците. Още от Еляна Димитрова. Първата и най-голяма промяна е, че часовете по география и математика в 5 и 6 клас се увеличават с половин час на седмица. Вече няколко години учителите по математика и по география твърдят, че учебните часове не стигат да преподадат огромния материал. Материала по новата учебна програма беше смъкнат от 7-ми клас и беше разпределен в 5-ти и 6-ти. А на практика часовете останаха същите по час и половина. Този голям материал, този обем затрудняваше както учители, така и ученици. Сега изучаването на континента Антарктида ще премине от 5 в 6 клас. Материалът за петокласниците ще се облегчи и ще се отвори място за упражнения. С промените часовете по математика в 5 и 6 клас в това училище ще се увеличат до 5,5 на седмица. Разбира се, че е добре. Тези часове ще могат да се използват за упражнения на учениците. Още повече ще може да се обръща индивидуално внимание на повече ученици. Могат да се решават повече логически задачи. Ще отпаднат понятия, като например признаците за делимост на 9 и 10, а ще останат тези на 2, 3 и 5. Промени ще има и в математиката за 7 клас, където няма да се изучават построенията с линия и пергел, тъй като за тези умения се работи в други теми. Коригирани са и програмите по биология, физика и химия за седмокласниците, като съдържанието е олекотено. Основните промени в програмите са учениците да имат повече време за упражнения и да придобият повече практически умения. Друго много важно нещо – отпадат под темите на уроците, остават само глобалните теми. Раздробяването на под теми понякога води чисто формално до един такъв подход. Има под тема, има урок, следователно трябва да му отделя един час. И когато се върви урок по урок в учебника, се стига до усещането, че няма достатъчно време да се преподаде всичко. За сега учениците ще продължат да учат по сегашните стари учебници. С тези учебници безпроблемно може да се работи по тези учебни програми. В случай, че се наложи актуализиране в учебниците, то ще стане след като им изтече срока на ползване. Първите деца, които ще учат по обновените програми, ще са петокласниците до година. А в помощ на учениците, в понеделник Българската национална телевизия стартира видеоуроци с БНТ-2 на училище. Седмокласниците и 12-класниците ще могат да проследят уроци и обяснения, илюстрирани с примери и с задачи. И още на тема образование. Омбудсмана Диана Ковачева изпрати препоръка до министъра на образованието с настояване да бъде отменено националното външно оценяване след 4-ти и 10-ти клас. Поводът са жалби и подписки на родители, които са изразили категорично несъгласие с провеждането на тези изпити при тези условия. Омбудсманът пише, че учениците повече от 5 месеца се обучават в електронна среда от разстояние и това се отразява на тяхната подготовка, като усвояването на част от материала е недостатъчно задълбочено и няма как той да бъде наваксан. Директорът на дирекция съдържание в предучилищното и училищното образование Евгения Костадинова коментира за Посветил нас, че провеждането на изпитите след 4-ти и 10-ти клас е записано в закона и може да бъде отменено само с промяна в закона. Според нея, в ситуацията на COVID-19 е още по-важно ученици и учители да имат ориентир какви знания са придобити, за да се наваксат пропуските, ако има такива. Сменяме темата за едно от недооценените богатства на страната ни. Ще стане дума утре в предаването Европейци. Плодовете от шипки могат да бъдат природно лекарство, стига да се преработват правилно. А Българин създава едно от най-модерните предприятия за преработката им в света и успява да запази най-ценните съставки на българската шипка. Най-големите производители на шипка в света са Чили и Китай. Но шипката в Чили и Китай не е с това качество, което е в България. Това не е само мнение. Доказано е в лаборатории. По нашите земи шипката има най-много витамини. Противно на всички твърдения, дори при наши анализи установихме, че като активна съставка в шипката има генериран по-витамин D, който днес е така актуален.
Иво знае как да направи от шипката и мармалад, и брашно, и масло за лице, без да загуби нито един витамин. Като заедно с учени измисля специални машини, които не убиват ценното в шипката. Ето това тук са 50 тона шипки. И всички те са минали през специален анализ в лаборатория, за да стане ясно колко витамини има в тях. Оказва се, че в 1 кг шипка има 50 пъти повече витамин С, отколкото в 1 кг лимон. В Трявна са измислили начин да използват дори шипковия мъх за отопление. Не изхвърлят нищо от плода и няма никакъв отпадък. Такива трябва да станат модерните производства в Европа. Европейският съюз ще инвестира поне 1 трилион евро в зелени производства в следващите 10 години. Пари ще има, търсят се идеи, като на Иво. И още едно българско постижение на световно ниво. Първият ски учител на Пампорово е жива легенда на Чепеларе. Той е 96-годишният Иван Раев. Какви са тайните на скиорското дълголетие? Ба Иван разкри още преди 2 години пред Ирина Цонева. А сега вече влиза и в състезанието за рекордите на Гинес. Всички в Пампорово го наричат Стрико Ваню. На родопски диалект Стрико е уважително обращение, нещо средно между Чичо и Батко. Срещаме се под Връхснежанка. Винаги галантен ме посреща с кукиче. Разказва ми, че за първи път се качва на ски в далечната 1941 година с дървени ски от чужбина и от тогава кара всеки ден по 5 часа. На 18 години пък става и първият ски инструктор у нас, след като успешно изкарва третият пореден юнашки ски курс и от тогава все така. Води се най-възрастният ски учител в цяла Европа. Но искам да подчертая, не съм вземал от никого нито една стотинка. Правил съм го, за да рекламирам Пампорово като курорт. Един от най-известните ученици е Никола Гешев. Той имаше женена сестра в Чепеларе и тя го изпращаше в пансиона на Сираков. И аз съм го учил на ски, без да знам кой е, какъв е и каква длъжност изпълнява. Разбира, че е топ полицай много по-късно. Гешев пък чул за Стрико Ваню от роднини в Чепеларе. И макар, че до Пампорово тогава се ходело с каруци и мулета, 46-годишният тогава Гешев пожелал да направи първите си стъпки на ски. Иван Раев го учил първо как се ходи, а след това двамата заедно отъпкват и се спускат по трасето на така нареченото маймундере. Малко по-късно и по склона при хиша Студенец. Иван Гешев препоръчва Стрико Ваню на друг виден българин. Министър-председателът Богдан Филов. Иван Раев учил на ски и него, и цялото му семейство. И Богдан Филов преди да се замине на покане на вечера. И лично на мен ми предложи да ме изпрати в Германия да уча на държавни разноски. Аз му отказах. Не искам да напущам България. Чепеларе и Пампорово. И така до днес. Винаги без шапка и ръкавици Иван Раев е по пистите. Именно в това открива тайната на своето дълголетие, защото, както сам казва, най-важното е движението. Спортът е след малко, а сега за едно унищожено спортно съоръжение. Автомобилен дрифт на стадиона в прусенското село Червена вода повреди тревната настилка. Все още не е ясно кои са извършителите, но камерите на стадиона са запечатали всичко. Следи от автомобил има по целия терен на стадиона в Червена вода, на който играе местния Сокол, областен шампион на Русе за 2018 година. Дрифтът на бързите и яростните обаче е запечатан на камерите за видеонаблюдение на стадиона. Има поставени камери на стадиона, видяхме, че е влизано правене и дрифт, така наречения дрифт, и МПС-то излезе. Людмил Любенов, който финансира местния футболен клуб и помага за поддръжката на стадиона вече 15 години, е разочарован от случилото се. Такива грижи, такъв къртовски труд, аз вече в един момент се питам дали въобще се заслужава да се занимавам, защото, повярвайте ми, изключително трудно е. Аз претендирам, че сме с един от най-добрите терени, с една от най-добрата база и такива вандали да пречат. Силно съм разочарован, болката е голяма, просто ми се доплака. Хората, които живеят около стадиона, знаят кога е бил дрифта, но са се притеснили да излязат. Не знам кой е влизал, защото много лайше. То лай, когато има и тези непознаци. Любителите на силните усещания, превърнали стадиона в разорана нива, се издирват от полицията.
Спортните новини тази вечер представя Илиян Енев. Но преди това към времето. Какво ще бъде? Усмихнани се днес като че ли малко повече в сравнение с предишните дни, но се интересуваме какво ще бъде утре вече. Добър вечер. Със сигурност много по-високи от обичайните за това време на годината температури очакваме. Причината – югозападен вятър, с който се пренася по-топъл въздух. Минималните температури вече почти навсякъде са над нулата, а максималните – 18 градуса в Велико Търново, 17 в Ахтопол и в Ловеч, 8 в София. Много по-ниски отново в западните райони на Дунавската равнина, в Монтана 4, Видин едва 3 градуса. До кога ще се задържи необичайно топло в повечето райони и след малко в прогнозата? Още за времето от Влади Ковачев, само след секунди. Илиян Енев обаче днес не е тук просто с анонс, а директно с новина. Новината е на Таймс, да бъдем коректни, които казват, че на тайна среща японските власти са решили, че няма да има олимпийски игри през тази година. След това обаче има развитие, предполагам, ще ме питаш какво се случва. Да, това не е първата спекулация на тема олимпийските игри в Токио. Да, точно като спекулация да определиха и властите в Япония, министър-председателя на страната Йошихиде Суга, както и губернатора на Токио Юрико Койке. Те определиха тази информация като лъжлива на Таймс и казаха, че олимпийски игри ще има. Те трябва да се проведат от 23 юли до 8 август тази година, но разбира се, заради пандемията от коронавирус, никой в нищо не може да бъде сигурен, така че и ние не знаем какво ще се случи. Благодаря ти. Спорт след малко. Представям си как действа и на федерации на спортисти, колко е мотивиращо това да не знаеш. Едно е сигурно, обаче тази година няма да има карнавал в Рио-де-Жанейро. Да, кметът на Разлог се оказа прав, когато даде пример с Рио-де-Жанейро, за това защо в Разлог няма да има кукери тази година. Той направи най-точната прогноза, а тя сега се оказа и факт. Мегаполисът се отказва да организира пишното тържество. Школите по самба се надяваха то да се състои през юли, както беше планирано. Причината за новото решение е, разбира се, пандемията от COVID-19. Обичайно карнавалът в Рио се провежда през февруари или март, точно преди началото на постите. Бразилия е втората страна в света с най-много смъртни случаи от COVID-19 след Съединените щати. Да ви кажем, че тази вечер в 22 часа по БНТ 1 започва нов сериал, който не бива да изпускате. 8-те серии на Нощният управител. Екранизация по неподражаемия автор на шпионски романи Джон Ле Каре. Ще ви държат в напрежение до последната минута. А през почивните дни по БНТ 2 продължава филмовия маратон. Два дни българско кино в националния ефир. Така се разделяме. Приятна вечер.